Здравейте, казвам се Милена Стоилова и в четвърти урок по програмата Silhouette Designer ще ви покажа градиране на елементите предница и задна част на полата. За целта си разделям с преместване на части, кликам върху бутона преместване на части, си разделям предна и задна част, за да мога да давам градирането, те да се виждат по-добре новите размери. Влизам в бутона размери, който е най-вдясно, най-долу. По дефолт, всяка една конструкция ми е в размер 36, по подразбиране. Тъй като аз съм конструирала в размер 46, цъкам вдясен бутон върху размер 36, редактиране на размер и си давам размера 44, в който ми е основната конструкция. Аз съм конструирала предницата и задната част на полата, правата пола в размер 44. Натискам Enter и 44 ми е базовия размер, върху който работя. Най-горе имаме добавяне на по-голям размер към модела, като кликна ще се добавят 1 или 2 или 3, колкото искам по-големи размера, а до него ми е добавяне на по-малък размер 42-40. Следващия бутон е изтриване на размери. Можем да изтриеме само размер, който сме маркирали. Значи в случай 40 не искам да махна размер 50. Маркирам размер 50, натискам бутона изтриване. Желаете ли да изтриете размер 50? Да, размер 50 ми изчезва. Ако искам после да го добавя, мога да го добавя отново с кликане на ляв бутон върху стрелката нагоре. Следващия бутон е цвят. Значи размер 48 искам да му редактирам цвета. Искам да бъде в червено. Задавам с ляв клик на мишката червения цвят. Натискам ОК. Той ми се оцветява в червено. След което кликам върху размер 46. Задавам му син цвят. Натискам ОК. Жълтото ме удовлетворява на 44, няма да го редактирам, но на 42 две жълти едно до друго не ми харесват. Избирам си зелено, давам ОК и последният размер, който ще му задам цвят е 40. Ще сложа това розово, ляв клик, ОК. С клик върху прозорчето на всеки един размер правя активни тези размери да се виждат, след като започна да задавам стъпка на градиране. Единственият размер, който не можете да изтриете, това е базовият. Тоест, този, който сте конструирали в началото. Кликам отново върху размери, за да ми се пребере това прозорче и започвам да задавам стъпка на градиране. В правата пола ще градирам 4 точки по краищата на полата, в тях ще задам стъпка на градиране. В правите линии автоматично ще ми се градира, а в линиите, които са ми криви, ще задам градирането с пропорционално градиране. Бутоните за градиране са в дясно, процентно градиране по посока, пропорционално градиране, градиране наляво, градиране нагоре, градиране надясно, градиране надолу и изчистване на градирането в точка. Т.е. ако някъде сме сбъркали и искаме да си коригираме градирането, с изчистване на градирането в точка нулираме стъпката на градиране. Започвам с предната част. Както казах, тя е огледален образ, свързан, което значи, че аз ще градирам само първо образа, а огледалният образ ще ми се градира автоматично. Започвам с градиране надясно. Избирам си да започна от точка P15. Избирам бутон градиране надясно с ляв клик. Кликам върху точката P15. Цъкам с ляв клик на мишката. С десен клик на мишката някъде в празното пространство ми се появява прозорец, в който ми иска стъпка на градиране. Ще задам стъпка на градиране единица. Натискам ОК и в тази точка по хоризонтала ми се градира надясно единица. Но аз искам да се градира и по вертикала тази точка, което значи, че като избера градиране нагоре, кликна върху точката, десен бутон някъде в празното пространство
Искам 0,5 да ми е стъпката, т.е. същата, но трябва да запазя другото градиране по хоризонтала, което ще рече, че тази отметка запази другата координата, трябва да ми е активна. Кликам върху нея да активирам, след което ОК. И точка P15 ми е градирана надясно и нагоре, така както желая. Нагоре също ще ми се градира и точка P1. И докато съм в този режим, аз просто си кликам върху точка P1, десен бутон някъде и задавам градиране нагоре. Нагоре ще ми се градира и върхът на свивката. 0,5. Окей. Върхът на свивката ще градирам надясно, пропорционално с стъпка 0,4. Но запазвам и другата координата. Сега, за да се оформи хубаво линията на талията, ще зумна, за да го погледнете. Понеже съм градирала само двете точки, крайните и върхът на свивката. Влизам в бутон пропорционално градиране и казвам от P1 до P15 искам да се градира пропорционално, обхождайки с клик всяка една точка. В момента виждам, че стъпка 0,4 не ми е достатъчна, значи надясно трябва да градирам с малко по-голяма стъпка. Ще пробвам с 0,5, за да ми се получи. Значи 0,5 не ме удовлетворява, 0,4 не ме удовлетворява, пробвам с 0,45. Запази другата координата, за да ми се получи права свивката от най-малкия до най-големия размер. По същия начин обхождам P4 и P17. В P4 ще дам растеж надолу 1,5 см, а в P17 по същия начин надолу 1,5, само че тук имам и растене надясно, което изисквам да е единица. И тук тънкостта имам в P17 вече градиране надолу. За да имам и градиране надясно, трябва да запази другата координата. Давам ОК. Влизам в пропорционално градиране. От точка P15 до точка P17, двете крайни точки, кликайки върху P15 и P17, се връщам по правата и кликам във всяка една точка, за да ми се градира пропорционално чертежа. По този начин имам градирана предната част на полата. Абсолютно по същия начин градирам и задната част на полата. В точката P58, P44, P45 и P60 ще задам стъпката на градиране. В P58 имам градиране наляво с единица. Кликам върху точката, десен бутон някъде, стъпка единица. ОК. Градиране нагоре в същата точка. Кликам върху точката с ляв бутон на мишката, десен бутон в празното пространство, 0,5 стъпкам нагоре, но запазвам единицата наляво. ОК. В P44 имам градиране само нагоре. Аз съм в този бутон. 0,5. ОК. В P73 имам градиране също нагоре, само че имам градиране и наляво. 0,45. 0,45 и тук запазвам другата координата. Оформям с пропорционално градиране от P44 до P58 линията на талията. Разумно, да видим как се получиха нещата. Да, добре съм. Става да градирам точките P45 и P60. В P45 имаме градиране надолу.
кликам върху бутон градиране надолу, кликам върху точка 5545, тесен бутон някъде и задавам 1,5 стъпка. В P60 същата стъпка, надолу 1,5, но тук имам и градиране наляво. Кликам с бутона градиране наляво, кликам с точката P60, тесен бутон, задавам стъпка единица и не забравям да отметна запаси другата координата, защото вече имам стъпка градиране надолу. Активирам бутона пропорционално градиране с ляв клик на мишката и казвам от P58 до P60, кликвайки върху двете точки и обхождайки с клик всяка една точка от тази крива, за да разтворя градирането. По този начин съм си градирала предната и задна част на полата. Ако искам да видя само някой градиен размер, да речеме 44 базата ми остава, 42 и 46 не ми трябват, искам да виждам най-малкия и най-големия размер, просто включвам и изключвам отметките на показването на съответният размер. Това е начинът за градиране на кройките на права пола. Стъпката, която аз задавам, е лично по мой избор, в зависимост от това с колко искам да ми расте от размер в размер един модел. В следващата част ще ви покажа как тези градирани размери ще ги прехвърлим в другия модул на програмата Silhouette Marker и ще си наредиме един маркер за кроене.